Всички сме преживявали насилие под една или друга форма. Аз съм била жертва на вербално, физическо и на сексуално насилие много пъти в живота ми. И грешката, която съм допускала всички пъти, в които това ми се е случвало, е, че съм решавала да си замълча. Защо да говоря за това? Аз най-вероятно драматизирам, това не е такъв проблем. Има и по-лоши неща на този свят. Стягай се, той си е такъв, тя си е такава. Не можеш да ги промениш. Най-вероятно ти си виновна, за да ти се случи. Айде стига се прави на жертва. Това са част от нещата, които съм си казвала, когато съм се сблъсквала с насилието във всичките му форми. Истината обаче е, че когато си затваряш очите и държиш устата си затворена, ти ставаш част от проблема. Решение има. Знам, че може да е страшно, некомфортно и объркващо да споделиш какво ти се е случило или да потърсиш помощ. Но това е първата стъпка и трябва да я направиш за себе си, така както съвсем смело би я направил за най-близките ти хора, ако видиш, че те са жертва на тормоз. Всички ние правим избори всеки ден. И един важен избор, който трябва да вземем, е изборът да не нараняваме умишлено. Всички преминаваме през трудности, всички се ядосваме, страдаме и търсим себе си. Така е. Но това не е оправдание или извинение за насилие. То е недопустимо. Има други начини да се справиш с емоциите си и насилието не е един от тях. То може да бъде невидимо, но неговите последствия остават завинаги. Така че отвори очите си, използвай гласа си и бъди част от промяната.